никъде да се вижда новия шанс. Може би ще отворим една специална графа "Търсим ангели". Търсим хора, които имат политически опит, но са абсолютно недокоснати от съмнения. Търсим млади хора, но с опит. Търсим възрастни, но с ентусиазъм. И всичко това да е в един човек. Много ще ви помоля, ако откриете такива хора, веднага ми дайте знак. Казвам го само с елементи на шега, защото аз смятам, че такива хора всъщност има. Ще се върна към това, което ви казах. Никой не може да се похвали от екипа, с който работя, с който съм работила и с който победихме на преговорите, че е бил за собствена изгода, че съм направила компромис там. Аз наистина мога да правя екип. Дали съм 100% имунизирана от грешки? Не, сигурно не. Но тези, които очакват изгода за себе си, много бързо ще се разочароват. Както се казва, носени се славата. Няма как да стане.